Братя мои, не сме се виждали от един месец и за начало на тази нова година реших да направя това първо видео за годината, за да поговорим малко към това как реално ще се развие самият канал и какво ще се случи, като започнем от тези неща, които са се случвали през годината, за които трябва да ви благодаря изцяло на вас. Като нека започнем, че в началото на годината нещата просто започнаха да излизат извън контрол. Какво имам предвид с това? Имам предвид, че в началото на YouTube канала, който направих, беше главно гейминг. Реших да играя една поредичка Outlast, което най-вероятно кадри ще ви излизат някъде по екрана. Разсъках малко Outlast, че забавлявах си се, наистина беше много приятно това нещо да го запиша, да го качвам. И също така се радвам, че и за тогавашния Васко тези дори малко гледания, които са, бяха нещо невероятно за него. Аз дори до ден днешен, в който като кача клип, реално дори резултатите да са някакви малки гледания, аз се радвам реално за това, че доставям удоволствие на някои хора. Тогава бях сам, решихме с моят видео едитор да направим една малко по-различна крачка от към гейминга и да снимам малко по-различни неща, като дойде точно първото видео за годината, а именно нова година от Чепеларе. Това беше един невероятен клип, забавлях се наистина и се смях много докато го снимам. Наистина влоговете, които сте виждали, бяха много интересни, много забавни. Смял съм се до уши докато ги снимаме. Така че препоръчвам ви, ако не знаете за какво говоря, да изгледате видеята, защото са мръсното. И тогава решихме да направим тези видеа. Започнахме лека по лека, така пускахме малко по-странични неща, като да оцелеем 12 часа в гората. След това естествено достигнахме и капа, който поисках да достигнем, за което отново съм ви адски благодарен, защото ако не бяхте вие, реално нямаше да има и втора част, която е именно 24 часа в гората, което отново има разлика, както може да видите в самата гледаемост на клиповете, но това естествено не ме е спирало към това да махам видеа или това да не правя някакви подобни видеа. Проблемът е, че просто в момента живея в София и ми е малко по-трудно с работа и всичко да мога да свържа тези неща, че примерно да правя такъв тип видеа. Иначе ми е отново много забавно. Всичко това, което съм снимал и правил реално в канала, винаги ми е доставяло удоволствие и искам така да остане. Защото ако не правя това, което ми доставя удоволствие, аз просто ще спра да го правя. Това ще бъде тема, за която ще си поговорим малко по-натам, като стигнем до края на годината. Но искам да кажа какво ще стане с гейминг видеята. Гейминг видеята имаше 2-3 клипа, които много се харесаха на хората, а това беше 2-седмичната Minecraft фаза и мисля, че бяха първите и вторите тестване на модове в Minecraft. Игричката е много забавна, реално погледнато дори и без модове, но самите модове допринасяха супер много за атмосферата и всичко. Но какво ще се случи с гейминга в канала? Геймингът мисля да го оставя за като по-стрим нещо, да идвате примерно да се забавляваме, да поиграем нещо, да си поговорим, да се чуем. Също така да си правим някакви предизвикателства и да се смеем на това какви олигофрени сме, защото ако не го правим, тогава няма да се забавляваме на самото стримче. Какво мога да ви кажа е, че геймингът реално като видеа няма да го има. Не знам, съжалявам за някои хора, ако са искали гейминг в канала, тъй като получавах няколко сорта коментари, като Василий, играй GTA 5 Story Mode. Мисля, че беше печалята, някъде ще излезем тук. Не си спомням точно откъде беше коментара, но просто това в момента ми попъпна в главата. Но, за съжаление, както казах, ако не ми е интересно нещо, естествено няма да го правя, защото не го правя за самата гледаемост. Примерно, ако нещо ще се гледа и аз да го правя, трябва да ми доставя удоволствие, за да го правя. Ако ми доставя удоволствие и гледаемост, тогава ще се радвам изключително много. Какво повече може да иска човек? Нали, да се забавлява другите хора, докато се забавлява и себе си. Това е нещото, което искам да постигна с моя канал. Минахме през влоговете, през гейминга. Искам да кажа само едно нещо относно, пак да върна малко лентата назад към влоговете. Всъщност той е по-скоро по-напред, малко е объркано. Обаче с морето в Египет, която направихме трилогия от влогове. Тази трилогия от влогове беше нещо като най-голямото предизвикателство, което съм правил до момента. Надявам се за в бъдеще да имам по-големи предизвикателства и да предизвиквам себе си, това исках да визирам, като предизвикателство върху мен самия, защото
Реално от цялата ни почивка аз трябваше да снимам възможно най-много. Всичко. Докато бях предизвикан от това, че снимах с телефон. Аз съм с по-стар телефон, който няма чак толкова много гигабайти. Снимали сме от 3-4 телефона, прехвърляли сме файлове. Всичко беше просто мазаляк. Аудио ни се е губило. Клиповете излезнаха накрая за жалост много кратки. Това беше много гадното, защото не стига, че нямах достатъчно материал, аз нямах и реално възможността да направя по-дълги, защото паметта свършваше. Опитвахме се, прехвърляхме ги на MacBook, един приятел има с един приложение, прехвърляхме от телефона на MacBook, а после той с флашка ни ги прати, за да направим тия видеа, но това е което успя да се получи от тази трилогия, но все пак за себе си това е малка победа, защото не съм свикнал да го правя това нещо, да снимам постоянно и навсякъде и искам да предизвиквам себе си, защото искам повечето неща от, не ежедневието ми, а примерно забавни почивки и моменти в живота ми, искам да ги споделя с вас, за да се забавляваме заедно. Другото нещо, което искам да кажа е това, че видеята с тестване, като този, който съм пуснал ето тук отгоре да върви, това е, може би, главната тема на клипа, който направи една стъпка напред, но и стъпка назад за мен. Тези видеа са ми мега интересни за правене. Наистина, харесва ми да тествам нови работи, винаги съм любопитен към непознатото и към нещата, които хората правят, особено българските ни инфлуенсъри. И искам да ги тествам и да ви дам искрено мнение, за да знаете дали си заслужават, ако отидете в магазина и го видите, дали си заслужава реално да го купите и дали според вас цената, за която те са го предоставили, дали си струва. Тук дойде и проблема. Проблемът е, че повечето такива видеа изискваха доста бюджет в тях. Бюджет, който аз трудно отделях и реално видеята заради това имаха периоди, в които ги имаше, периоди, в които ги нямаше. Тогава още имахме ефект от преместването ни, с всичко да си стъпиме на краката, беше малко по-сложно. Но въпреки това се стараехме, за да направим видеята, тъй като, както казах, и на нас са ни забавни, а и видях от ето тези две видеа, примерно, че и на вас ви харесват, за което много се радвам. Естествено, благодарение на този тип видеа, аз стигнах до невероятните 960 или 940 абоната вече, не съм много сигурен. Не знам какво да кажа, освен благодаря ви за това, нали, че ви харесват и за десетките хиляди коментари, които сте ми оставили под видеята. Наистина, значи адски много за мен и чета всеки един коментар, защото ми е мега интересно да видя вашето мнение относно самия клип, дали добре сме се справили, дали самите оценки са били релевантни за вас и това е, не знам какво да кажа. Като се заговорихме за абонатите, нова година е. Хайде да ударим тези 1000 абоната, затова абонирайте се за канала и ударете към банката, за да не изпускате и следващите видеа. Това е челенджа, който ще си предоставя сам на себе си, а именно Васе, искам тази година да надграждаш, ама все повече и повече себе си. Искам да го гледаш този клип, защото ти ще си го обработиш и искам да го видиш на края на годината и да си кажеш, виж разликата, брате. Това е нещото, което исках да кажа към себе си, а именно сега да преминем към следващата част отново за тези видеа, точно като това тук, което точно това видео беше ключовото към това нещо, да правя повече гледания, да съм в една неясна улица на къде да тръгна и какво да направя, защото точно тогава се случи момента, в който буквално Слави ме разпозна. Беше много яко, действително като човек, който е най-големия именно в YouTube, да те разпознае заради клип, който си правил. Малко или много беше много як експириенс. Не мога да кажа, че не се почувствах много готино. Също така, наскоро още един човек, който няма да му споменавам името в момента, също ме подкрепи и дадоха ми стимул да не се отказвам от това, което обичам да правя, а именно да правя видеята в YouTube, защото, както сами може да видите, един месец вече не съм качвал видеа и това е точно причината,
която сега ще говорим. А именно това, че не знаех какво видео да направя. Бях се притеснил към точно това дали ще мога да направя видеото толкова забавно, дали ще се хареса на всички, дали ще мога да задържам тези гледания, които тези две видеа направиха, което беше много лошо. Наистина, тук мога да седна и да си го призная, че наистина тези две видеа много ме повлияха и започнах да си мисля, че трябва всяко едно видео да е точно такова и да ми се натрупва едно напрежение, което беше много излишно. Ако не беше прекрасната ми приятелка, да седнем да го обсъдим, да поговорим, най-вероятно и това видео нямаше да види бял свят, защото тя винаги ми е била подкрепа и аз оценявам това нещо, че имам партньор като нея в моя живот. Какво да ви кажа, продължаваме. Реално погледнато не искам да спирам, не искам да се отказвам от това нещо, просто самото напрежение, което ми се беше насъбрало, беше едва ли не все едно го правя по задължение. А това нещо не трябва да бъде. Аз се чувствам много приятно, когато седна пред камера и говоря към вас, към хората, които гледате видеята. Няма значение колко са. Действително, щом се забавляваме и си прекарваме страхотно, абсолютно няма значение нищо друго. Нека преминем и към това какво ще се случва. Както казахме, искам гейминга да премине към стримовете главно, така че най-вероятно няма да видите много лош момент. Пръскалката ми е точно тук над главата. А сега към видеята. Видеята, какво ще се случва с тях? Видеята няма да се променят главно, защото, както казах, тези видеа ми харесват да ги правя. Най-вероятно, ако имам бюджета да направя такова видео, ще направя такова видео, но ако нямам, най-вероятно ще има видеа от към тип влогове, какво съм правил през екскурзиите, които сме ходили с приятелката ми, или някакви други забавни неща, които са свързани с лайфстайла. Дарете към банката или ме последвайте в моят инстаграм, който ще изкочи ето тук, за да не изпускате нито едно стримче или видео. Реално има много неща, които искам да снимам, които ще ги има тази година със сигурност. Искам да го оставя като мистерия повечето неща, които съм ги планирал, но искам да знаете, че това зад мен няма да остане в историята и ще продължаваме да имаме такива видеа. Най-вероятно клиповете няма да са с продукти на инфлуенсърите, защото както видяхте, точно 4 клипа и продуктите вече свършиха. Естествено, ако знаете някой, който не съм тествал, с удоволствие ще се радвам да го напишете долу в коментарите, за да го пробваме в някое видео. Естествено, може да пробваме някои други по-нестандартни работи, като, не знам, нещо, което го няма навсякъде. Предложете ми, тъкмо ще е изненада за мен, изненада и за вас. Другото, което искам да кажа е отново едно огромно благодаря за тези 940 абоната, защото за мен това число е хипер голямо. Не знам на вас как ви се струва, най-вероятно пича, даже няма и 1000 абоната, ама това са 940 човека, които са, като изключиме приятелката ми, видеоедитора ми и още баба ми, леля ми, сета. Това са 900 човека, които са видяли този канал и са решили да цъкнат subscribe. Какво да ви кажа? Брати мои, вие сте жестоки, наистина сте жестоки. Аз оставам без думи. Годината беше невероятна, действително. Аз не съм имал по-хубава година в живота си, наистина. YouTube беше и все още е част от моя живот, която аз не искам да оставям. Чувствам се, че това нещо искам да се забавлявам да го правя, да ви радвам вас, да ходим налево-надесно, да снимаме, да ни гледат хората, примерно, дядо и що смешник с 3 пола, как си говори сам. Да, странно е, наистина, да излезнете пред хора, странно е, но пък е много забавно. Много е приятно. Не мога да ви опиша наистина тази година какво приключение и какво развитие имам от към човека, който съм в момента, в сравнение с човека, който бях преди. Стига съм ви губил времето вече, брати мои. Както казахме, ударете по един палец нагоре за видеото, абонирайте се за канала, напишете ми долу в коментарите, естествено, както казах, за някои неща, които може би сме изпуснали, или за някоя идейка за клип. Няма да възразя да видя вашите идеи, кое може да ви е интересно, кое искате да видите. Естествено, искам да кажа като за завършек на този клип, харесва ли ви сеттъпа? Това ще е едно от нещата, които ще видите в канала. Така че, аз бях Васето 02. Ще се видим отново. Айде!